Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Happy Wheels. Започваме с първо ниво, където трябва да съберем две монетки. Едната я взех доста бързо. Хоп! Айде де! Ама аз се докоснах! Хоп! И готово! В предното ниво доказах своите нинджа умения, обаче по паркур, а сега имаме и файт. Така! Този е доста интересен, направя да е целият шарен и на мен ми прилича малко на желирано ниво. Опа, съжалявам, дядо Коледа, тази година май няма да получите подаръци за Коледа, защото леко го убих. Лад, какво е това? Някаква врата? В нея ли трябва да вляза? Я, оу! Малко питаха за да ме убият. Добре, че не успяха. Чакай сега. Айде де, ма какво стара, герой ми вече не иска да скача, той се оплаши. Ама, не се ебавам. А, добре, ето че най-накрая се получи. Ох, скъсах веригата, обаче влязох в другата. Това не беше предвидено. Започваме с спайк ракета. Отстрани до мен има спайкове. И демит, направих го от първият път, просто реших да видя какво представлява на газ и го направих. Започваме нивото, което се казва Нечестен, глава първа. Ами да започваме. Харесва ми, че в Happy Wheels започка да правят наистина доста интересни нива. Уоу, как да вляза тук? Мога ли изобщо да вляза? Не, трябва да продължа напред. Леле мале, това повече ми изглежда на хорор ниво. Право напред е изходът. What? Това защо се движеше? Интересно. Какво още предстои да видя? Сейвинг. Добре. Аз обаче къде трябва да отида? А, асансьорът идва. Сезам, отвори се. Оле-ле, защо надолу? Искам нагоре. Не искам надолу, аз искам да си измъкна от тук. Не да си замъща по-надолу. Наляво или надясно? Ами хайде надясно. Дано не сбъркам. Асансьорът си тръгна. Това не ми харесва. Чух убийство. Оле-ле, още убийства. Мале. Оооо, помощ! Бях изяден от голяма боболечка. Нека видим и какво ще стане, ако тръгнем наляво. Така. Съзвам от асансьорът, сега пък трябва да дам назад. Чакайте. Хоп, да се приготвя да бяга. Оооо, труп! Това не ми харесва. Чакайте, това е картата. Аз обаче нещо не се ориентирам. Аха, това е в момента картата. Супер. Влизам в този асансьор и продължавам още надолу. Уау. Опа, то май запали резачката. Дайте да бягам. А, къде се ударих, бе? Тук се сейфаме. Това се спусна пред мен. Какво ще предстои да видя? Още асансьори! Боже мой, аз ще стигна до ядрото на земята, бе! Не ми харесва как накъсва. Чакайте сега. А, карта! Ето така. Значи сега трябва да давам натам. Поне така си мисля, де, доколкото разбрах. Ако не, да приготвим задната и да бягаме. То в момента само си кара. Аз не давам газ. What? Нещо ме привлича. Сейва явно. Surprise, motherfucker. Хайде. Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Газ назад, назад, назад. Този път не искам да умирам. Боже мой, преследваме огромен черен дух. Що за чудо? Уж на тук трябваше да вървя. Звездичката беше насам. Дали тук обаче ще изкочи нещо друго? Оле-ле, мале.
чакай сега. Трябваше да се измъкна. А сега трябва да продължа напред, защото се разкара от мен. Ху! Това ниво е наистина доста интересничко направено. Някой обаче чука. Това, ако не се лъже, е асансьор. Боже мили. Доста дълъг етаж, бе. Дай! Ох! Изкарах си акъла! Все пак успяхме да го минем. Време е за Bowfall. Нека покажем колко сме гъвкави и че ставаме за гимнастици. Така. Първо ниво го минахме. Следва по-големи топчици. И ще става все по-гъсто. Не трябва да умирам обаче. Или да си чупа ръце, ако е възможно. Оп, оп. Така. Леле! Точно на това ли трябваше? Добре. Чакайте. Чакай! Леле, там имаш изненада. Сърпрайз. Нека се бусна малко напред. О! За малко. Стой! Хванах се. И май го минахме. Yes! Добре дошли в Blender номер 2. Предният път ви показа как да си направите едно качествено смути, сега ще ви покажа как да си направите още по-хубаво смути. Като за начало добавяме плодове, защото знаете, че в тях има много витамини. След което добавяме и деца, за да допринесем с още хормони на растежа. След което ще добавим един човек, ей така просто да си го има. Накрая затваряте вашият блендер и пускате. Олеле, мале! Ама топовината сок избяга извън блендера, бе. Уж пише, че е затворен пък. Ами, мисля, че се смля достатъчно да го спрем за малко и да го пуснем отново. Така. Прекрасна картинка, не мислите ли? Спираме го. След което ще отворим отдолу. Ще пуснем мъничко. Ето така. За да минат продуктите надолу. Хоп, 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 хоп. Искам всичко до дъно. Ех. Само това ли остана? Хоп, готово. Затваряме го и завършваме нашето смути и ето какво се получи. Добре дошли в този мини голф. Сега ще ви покажа и как се играе. Просто трябва да си счупите краката, ето така. И бум! Хоп! Леле, не! Трябва да стигнем до победата. Хайде, де! Ето тук! В тази дупчица. Това ме ядосва! Не ми изкарвай топката, бе! Боже мой, колко ли време трябва да чакам, за да мине? А, ето че мина. Йей! Хора, до тук смятам да приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!